екипа на Power & Beauty. Днес ще поговорим малко за фетбърнерите. Всички знаете, че основно фетбърнерите се делят на две части. Такива, които имат термогенно действие, такива, които имат липотропно действие. Разбира се, имат такива, които са комбинация от двата. Но искам да обърна днес внимание на един малко така познат факт на хората, които употребяват такива продукти. И особено на тия, които искат да запазят мускулна маса, която така трудно са съградили. Това са препаратите с термогенно действие, термогенна насоченост. В голяма част от тях има съставки, които убиват апетита. Убиването на апетита е много лош такъв ефект, който не би следвало да се допуска от хора, които отиват на състезания или целят да запазят мускулната маса. Как действат препарати като Oxy Elite Pro, като Hydroxycut Hardcore, като липошестица? Това са препарати с изключително силно действие и една от тяхните основни функции е да намаляват усвояването на храната посредством забавянето от перисталтиката на стомаха, което е добър ефект за хора, които имат неконтролируем апетит и по този начин храната по-трудно се смила в стомаха и съответно по-бавно огладнява. Обаче за един спортист, за един състезател, който иска да се възстановява от тренировките, за да запази мускулната си маса, да се храни ритмично на 3 часа, това е недопустимо. Затова много състезатели има, които са употребявали ето тия продукти с този силен ефект, са много недоволни, загубили са мускулна маса, загубили са плътност. Продукти, които имат термогенен ефект, но го нямат този ефект на забавяне на обмяната посредством забавянето, усвояването на храната посредством намаляване функцията на стомаха. Това са Animal Cuts и Shred Matrix. Разбира се, има и други, в момента не мога да се спираме на всички, но това са два препарата, които са подходящи за хора, които искат да запазят мускулна маса. Като цяло ще ви посъветвам да обръщате внимание на етикета. Значи на тия, които е написано апетит контрол, както е написано на Animal Cuts, на Shred Matrix, при тях е направено така, че организма да не получава такива играния на кръвната захар, да има дефицит на глюкоза, да има такива изблици, да се яде нещо сладко или пък мазно. Значи, тия, които контролират апетита, имат точно тази функция да контролират импулсите за сладко, импулсите за по-мазна храна, за по-солена храна. Това се нарича контрол на апетита. Намаляване на апетита, което е написано на тия продукти, е за хора, които искат да направят така, да се каже, грубото чистене на килограми. Смъкване на килограми без толкова да се мисли за мускулната маса. Това е, което исках да кажа в това малко видео. Надявам се, че съм ви казал полезни неща. Очаквайте и други такива малки включвания от нас.